поведение да заустрои разсадник. Слушайте как зелената земя говори от сухата земя към новия живот. Един по-ярък и разкящ ден. Малка грижа, голяма мечта. Там, където природата диша и надеждите са видими, той вижда земята толкова суха. Листата шепне тихо, докато корените плачат. Силни на земята и мечти в главата. Той планира разсадник, мил и добър. Грижи се за земята, малко всеки ден уиртя. От пазава земя към новия живот. Всяка зелена мечта започва с теб и така. Той копае земята, подготвя леглото. Малките корени намират домик в ю. Водата тече снежна рижа. Новият живот се надига навсякъде. Посей семето, виж как расте. Дай му любов, дай му потоки от земята и слънцето. Ярко бъдеще започва от това, което правим